Здравейте хора, днес ще минем по пътеката на Съблеклюна, като тук е Атанасовското езеро и е много. На това място могат да се срещнат много видове птици, като фламинго, пеликани и много други. И тук има едни много хубави фигурки. Там пътеката. Общо сега ще ви разведа и ще ви покажа, може и да видим нещо интересно. Пейки за сядане, беседка. Ето тук има едно камери, даже има видео игри на волята смейка. Много е яко. Да, хора, ако ще тренират за игри на воля, ето ви е спот. Вижте, тук пише, се почувстваме за малко като птици, да съберем в гнездото и да преживеем урок след природата. Като ето там са направили вариация на голямо гнездо за хора. Може да се събирате общо взето, пише подходящо и за медитация, за какво друго пише. За наблюдение, за игра, за почивка. И тук има видовете птици, между другото, нарисувани, много е сладко. Хора, ето вървим тази пътечка и даже има описание на някои от птиците. Ето това специално е полярна рибарка и е описан даже къде летят там на кълбото. Само че има тук хора, между другото, обикалят, така че трябва да сме внимателни. Да, явно хората си идват тук, аз за първи път идвам и наистина се чувствам като турист в родния си град. И първи урок как да плува. Ето едно бебе, как се учи да плува с майка си. Има и семейството му на английски, на български. Не е обяд за тази птичка. Ето така тук продължаваме нашия път. Птичката има даже някаква люка, виждате някакви хора са седнали даже. И е много приятно. Сигурно им духа, че толкова вятър. И ще продължа да съм. Виждате ли? Дали може да се ориентираме? Много са розови. Изключително красиво розова съм. А в момента не знам дали отражението, като е облачно, са бледо-розови. Аз съм идвала, когато е ясно, е много красиво да правят такава розова действително. И когато прилетят, се затворят крилата отдолу, са още по-розови. Много е красиво. Тук към червеника учи. Да, червено. Да, много огнено, ама е розово. Не е червено. Ма тези са най-така пръсни. Да, тези са много. Аз няма паща, мерси. Науката с зърцание не за силно люшкане. Да, общо взето много е сладко. Продължава с неприятен хипер сервис.
Добро утро, хора! Малко почва да вали. Аз не свърших тренировката. Днес ми е първия работен ден на новата работа. Излизам супер недоспала. Междуто не съм спала много, може би 6 часа. Но просто така се събудих. Напоследък се чудих дали изобщо да ходя да тренирам. Но понеже ми е ден за тренировка, вечерта няма как да отида. И си казах, хайде отивам. Кратка беше. Около 45 минути имах. Направих около 3 упражнения, 4 серии по 8 повторения. Това и да е. Но съм супер зле. Трябва да си сложа един коректор задължително. Работата ми трябва да съм на нея след 40 минути. Отивам до вкъщи, правя си нещо за хапване. Да хапна сега, да се взема и за работа. Пих един протеин преди тренировката. И да, отиваме да действаме. Може би ще ви включа вечерта най-вероятно. Понеже едва ли ще е много удобно да снимам каквото и да е. Така че ще се включа по някое време пак. Пак съм аз. Направих се захапване, облякох се и отивам да работя. Взех си и 3 варени яйца, като нямах време да ям, понеже някакси не си пресметнах времето като хората. Бях вкъщи в 8:05, в момента 8:35. За половин час трябваше да се изкъпя, нали, без косата, да се гримирам, да се облека и да се направя за ядене. Сега ми трябваше и да ям. Ами нямаше време за яденето, но ще ям там. Смятам да си купя едни сардини от Lidl, много ги обичам. Взех си домат, краставица, безглутенова филия хляб с крема сирене мегле и филе от сьомга отгоре с семена от тиква, чия, ленено и сусан. 3 варени яйца и бъде ми си взех около 10 броя и 100 грама боровинки. Това ще е за днес. Може би ще взема едно кисело мляко. Някакво. Ще го реша на момента. Мен съм леко гладна. Но ще гледам да изтрая тук към 10 поне. За да не отивам веднага и да ям. Така, хора. Ще се включа малко по-късно пак. Здравейте, хора! Днес почивам. Бях на тренировка, между другото изглеждам малко заспала. Прибрах си и се преобляках наушницата. След като се изкъпах, правих си крилца да ям. Правих гръбнис. Сега съм се взела, изправила съм всички зимни дрехи. И ето тук съм си приготвила кът, в който ще изгладя всички дънки, защото са в окаяно състояние.
от прането и дето седяли толкова много време. След това смятам да обработя това видео. Имам да снимам няколко неща за шортс и тикток. И смятам да поизляза малко навън, да поправя каквото имам да оправя. Татък съм пусна пръхсмукачката, съдомялна. След това ще има настирка и смятам да сменя чаршафи и така нататък. Общо взето, почивен ден и ще изляза към 6 една приятелка. 5-6 нещо такова. И така ще се включа, може би след малко пак. Аз излязохме с моята приятелка Габи да се разходим навън, докато още времето е хубаво и на нея се прияде шкембе. Тя влезе ето тук да види дали има шкембе. В крайна сметка излиза май няма и ще я закарам на едно бързо хранене да видим там дали има. Какво стана? Ами няма. Видях менюто и нямаше. Има едно бързо хранене по-нагоре, ако искаш може да отидем там. Имат. Сега в интернет проверих, че имат и работят. Ако искаш преди това питай на тук, мисля, че няма да имат. Тук мисля, че нямат. Да. Топжи сме в търсене на шкембе в много ми се яде 5 часа след обяд. Ще откача. Да. И така, огаждаме си чревоугодничество. Скоро взехме си, Габи си взе пита, звънила в крем. Хайверчи се дояди на момичето. И аз си взех една салата с бадеми, ягоди, рукола, фета, сирене. Много готино изглежда общо взето и сме на клюкарски спот. Общо взето. Седнахме тук на една спирка с Габито и си взех един чизкейк без захар с еритритол а отгоре сладкото е с стевия и без кофеиново кафе. Ето оттам между сладката кухня. Много готини работи имаше вътре. Ако сте от Бургас и сте в Изгрев, има много готини изкушения без захар. Ще пробвам и даже ще ви дам мнение как е. Добро утро! Така, днес се успах. Спах до към 11 часа. Но, времето е виновно. Супер мрачно и валей на мен беше супер приятно. Но, хапнах и сега отиваме да тренираме. Защото трябва. Отивам. Поизчистих, поправих, макар че имам пак доста за дооправяне. Но така или иначе времето не е окей и няма да излизам по друг повод. И ще имам време да оправя после останалата част. Съдмяната е пусната, имам да пусна втора, една пералня. И общо взето трябва да престана да ползвам думата общо взето, защото ми е много паразитна. Макар че ежедневно не я ползвам, а я ползвам супер много в... Не мога да включа. В снимането. Надявам се да не ми навали дъжда до там, не си взех чадър, но... Нямам качулка. Още не вали. Но след час и половина, понеже не си тренирам крака, може и да завали. Тъй като се прибера, ще решаваме листовки. Съм ги оставила малко на заден план. Това е за сега. Защото правя си един брутален сандвич за закуска и утре, ако не забравя, ще го снимам как го правя. Страхотен е. Много е вкусен и е супер протеинов и полезен. Има само полезни неща вътре в него, нали, като изключим хляба. Така че аз ползвам безглутен. Не, че той е много полезен, но просто го заменям. Това е така. Отивам хора. Не знам дали ще снимам някакви кадри там, понеже залата е супер малка и винаги е фул с хора. Супер руси. Добре. Имаме решение.
понеже нямам край на видеото, лицето между другото изглежда така след една маска, която е страхотна. На Миша с алоe вера, много са хубави. Казвам край на влога. Благодаря ви много, че гледате. Много ще се радвам да ме подкрепите, като ме последвате и харесате това видео. Може да коментирате какво очаквате да видите от мен или нещо, което ви е било интересно. Да споделите нещо ваше. Много ще съм благодарна за обратната ви връзка и ви казвам чао и успешна седмица!